Господин Кънчев, здравейте. Първият ми въпрос е свързан с една народна мъдрост, че в у дома и стените помагат. Във вашия случай, получи ли се така или имаше леки разминавания? Здравейте, по-скоро не. По-скоро не, защото напрежението в състезателите става по-голямо. В нашия спорт, когато имаш индивидуална среща с някой, трябва да намалиш до минимум агресията, по-скоро трябва да имаш хъс за победа. И когато има прекалено много желаещи да победят, става малко по-сложно отстрани. Добре, нека да започнем разговора примерно от представянето на Рахим Рашайда, на който вие сте личен треньор. Момче, което през последните години постигна така доста добри класирания, този път наистина в Пловдив не му се получиха нещата. Да, Рахим е много отличен състезател. През годината той направи няколко 16-ки, една осмица на турнири от Световната купа, на които участваха повече от 200 състезатели. Той е първа година младеж, все пак има още 2 години на тази възраст до 20 години и смятам, че резултата му не е чак толкова лош, имайки преди 80-то място от 233 човека. Да, можеше да влезе и в осмицата, но при директна елиминация, когато всичко зависи от една среща, понякога се получава и така подценяване на срещата или надценяване. В случая беше подценяване според мен като тренер. Когато трудно започне трудна среща, след това трудно се връща и състезателя в нея, особено тази възраст. Добре, сам казахте 230 участника. Няколко думи по принцип за нивото на самото световно първенство в Пловдив, защото поне на първо четене се получи така, доста добра оценка се даде за всичко това, което се случи в града. Аз се присъединявам към тази оценка. Специално за шпагата, и не само за шпагата, за всички оръжия, участваха най-силните състезатели от целия свят. Значи и все държави по минимум 150 човека на оръжие. Смятам, че нивото на световното първенство беше може би най-високото, което може да се представите въобще в целия свят, да се даде на проверено на възрастите, където и младежи. Обстановката, която беше създадена в Пловдив, един град, който е традиционен организатор на европейски световни първенства и купи, беше много добра, отлична. Не много добра, отлична. Ясно, в крайна сметка, явно това, че сме били домакини, най-малкото ни е дало предимство нашите състезатели да се чувстват по-освободени и опита, който натрупаха, без значение какво е било класирането, ще им бъде полезен за бъдещите им изяви, нали? В крайна сметка играят световно първенство и най-високата летва са стигнали. И от тук нататък, каквото и да играят, те вече ще бъдат с необходимото самочувствие. Така ли да го разбирам? Ами, като цяло представянето на българските си в това, че става все по-добро и по-добро, аз като цяло световното първенство е с отлични представяния на нашите състезатели и на Саби и на Шпага. Това, че един състезател не се е представил добре, не означава, че цялото оръжие, примерно, и детайшия спорт не се е представил добре. Напротив, нашето оръжие е представило отлично. Ние имаме 8-мо място на индивидуалното на Михайла Стефанова, която е от Пазарджик, на кадетки. Имаме 10-то място на Александър Костадинов от Варна, също на кадети. Имаме 14-то място на отборното на младежи, където Рахим Рашайда беше двигателя на отбора. От 48 отбора това е много добро постижение. Да, можехме да бием и Франция, накрая да станем 13-ти, но общо за това ни е мястото в световната ранглиста в момента. Около 13-то място сме. Ние загубихме за един туш от Франция, която Франция е традиционен световен шампион отборни. Наистина представянето на българските фехтовачи е на много, много, много високо ниво. Последните години постигаме невероятни резултати. Добре, в личен план като треньор, вашия състезател Рахим и нещата, които ви простоят до края на годината в международен план. Ами Рахим Рашайда на европейското стана 12-ти европейското за младежи. В Талин сега му предстои участие на европейски купи до 23 години в Будапеща и в София. И след това имаме европейско първенство до 23 години, също което ще се проведе в Будапеща. Там също имаме много стабилен отбор с много добри фехтовачи. След това ще участваме и на световни купи за мъже. Надявам се и на европейското за мъже, като целта естествено са Олимпийските игри. Трябва да бъдат подготвени тези състезатели. До кога всъщност регламента ви позволява във времето да гоните олимпийска квота? До следващата година, април месец.
Добре. 24-та година там има европейска квота, за която се борят много състезатели от България. Също. Които искат да участват поне на европейска квалификация, на квалификация за олимпиада. Добре, така в най-смелите ви виждания, колко човека от вашия спорт можем да закараме до олимпиадата? Най-смелите ми виждания? Да. Пет. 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 Добре. Отбора на сабя жени и мой състезател. Най-смелите виждания. Ясно. Добре, господин Качев, да. Благодаря ви много. Желая ви успех. Много ви благодаря. Благодаря и приятен ден ви желая. Всичко добро.